след първия неуспешен опит за риболов, сега ще направим втори. Този път сме си взели за кадемче бургаско. Ето ги тук, моите приятели се връщат от плаж. Ко става, момче? Ей... Замо за пред камерата. Сега се е този риболов, не знам. Ако не е утре, утре, ако не сега утре, казвам. Добре, екстра, ясен ли да го видя този бар? Имаме скалите там, ние ходихме там с разгонен и ние сте ги беше. Не ще ще хванеш нещо имам от нас. Не, ти учи това, долу е така, фуражо мелка. А това какво глупо? Там се разбивам. Да, бе, това глупо, ако не мога, но се стане с тъм. Това е сешен. Айде! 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 Това ли ще успеем да хванем, но сме длъжни да опитаме. Не знам доколко се чува от вятъра. Местността, която ще ходим да търсим, се казва Дълбокото. До двата кораба. Две скали, които изглеждат се едно са костирали два кораба. Сега ще трябва да ги намеря. Мястото било за максимум за 5-6 човека. Някаква платформичка, другото са отвесни скали. Звучи доста интересно, поне да отидем да го видим и да ви го покажа. Ако не е друго, хората се връщат в плаж и отивам пием биричка и да не разузнава, ако случайно времето реши да отихне. Сега ще стигнем до едни сини къщички и оттам в ляло продължаваме в пътя покрай някаква телена ограда. Не е много окей, момчето с Google Maps-а имал пъти като баба комбайнерка. Не, сега ще се пробваме по неговите дуния, там са сините къщички, ето сигурно за тях става по за тези сини къщички. Поне ако днеска беше червен, днеска беше червен флаг на Велека, изобщо не даваха да се влиза на плажа. Поне да ви покажа къде е мястото, ловят се сафриди, чернокопи и други работи. Аз нацелих подходящо време, но поне вие, които ще почивате тук на на Синеморец до края на лятото, да може да се възползвате. Ето комплекс Корал. И сега наляво, покрай някаква телена ограда. Телената ограда. И след това може и пак наляво. Ало, майка, ко става? Бе, тръгнал съм тука, сега стигнах някаква козя пътечка и съм тука на скалите. Се бачка тук на море. Заимам се тук в Софийските канали. Се съдели. Гледам си моренцето, но там са не го гледам, защото е тъмно. И тук ми пеят хипстери и огняри.
малко се поуспах, но това е последния ден преди заминаване и се надяваме да има някакви сафрида. Най-накрая морето успя да утихне поне малко, поне малко. Че не е утихнало, много не е. Да. За съжаление вятъра не духа, обаче морето си е след толкова бур. Ужас. Ужас. Първия сафридак и с приятели. Първото сафридче. В бурното море. Драги приятели, първото сафридче. Бяха няколко, но в тази центрофуга другите избягаха. Чиха се няколко такива, обаче се откачиха заради центрофугата. Първия сафридак и с. Продължаваме. Имаме вече калбацио. Връщаме рибката. Се напиха. Пълно е с сафрид. Пълно е с сафрид, обаче. Пълно е със сафрид, обаче наистина условията са екстремни. Екстрим фишинг на дребни рибки. Сега трябва преди камъка да успея да ги извада. Екстрим фишинг на дребни рибки, дами и господа. Гледайте какво става, че парето е пълно. Гледайте какво става, пичове! Гледайте какво става, пичове, че парето е пълно, морето е зверски бурно. Ето какво става, пичове, в екстремни условия, половин сафридакис, че парето е пълно, обаче долу е центрофуга, не мога изобщо да успея да ги дигам. Три от сафрид. Три от сафрид, момчета. Ужас! Така или иначе ми е последен ден. Така или иначе ми е последен ден. Рибките няма какво да ги правим, така че ги релиснем обратно. Удар, пак удар! Че парето е пълно! Motherfuckers! Откачиха се! Ле-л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 е
От чет... От... Три остана само този. От четири остана само този, а че парето беше пълно. Оу! Оу! Адреналин с такива малки рибки на такова екстремно място не бях правил. За съжаление, долу ми показах какъв водовъртеше. От всичките риби, които се накачат, остава поне по една. Куките се пълнят още при цопването. Толкова много риби има. Продължаваме. Чапарето се пуска долу до дъното да потъне, след това с леки тласти го изкарвате на повърхността и те почват да се набиват. Това е тайната. Това път всичките се откачиха. Изчаквате да падне додолу, след това
След това изтеглят леко с бавни тласъци. Убирате хубаво влакното и с бавни тласъци. О, нещо наби яко! Нещо наби закачка. Кофти време, много кофти време. И отново сме в играта, пичове! Скас мастерче! Ето го са фридакиса, дали няма се откачи, дали няма се откачи. Каз мастера ги води малко по-отгоре на вълните. Това е което... Това е заради което го сложих. Ето. It's raining, Safrit, аллилуйя! Fishing baby! We got a head bitches! Head bitches! Woo! We got a head bitches! Head bitches! We got a head bitches! Head bitches! We got a head bitches! Head bitches! Трофеен Сафридакис. Трофеен Сафридакис, дами и господа. Трофеен. Ето още един Сафридакис. Който е далеч по-добър. Extreme fishing! Буя! Вече стана 8 часа, а почти на всяко хващане се хващат по 4-5 сафрида. За съжаление центрофугата долу ги мачка и успявам да изкарам по 2-3, някой път и по 4. Представете си какво става на това място, когато е спокойно морето и рибата върви. Ще остава долу кордите. Уопси! Телефона падна от силния вятър за пети път. Става долу в коментарите точни координати за мястото, така че тези, които почивате на Синеморец, да може да се насладите на този риболов, може да излезнат чернокопи, както и така наречените циганки, дребен паламут. И да си изкарате една невероятна почивка. Аз нямах този късмет. До последно беше червено знаме. 2-3 бала море. Въобще не може да се хвърля. Днес е последния ден. Аз си тръгвам след малко. Даже ще прекратя риболова. Но все пак в края на матча успях да вкарам гол. Както се каза. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да ударите камбанката. За да гледате още такива яки видеа.